отбора вече излизат на терена. На стадион Лазур Черноморец в син спортен екип. ЦСКА, разбира се, в традиционния си червен спортен екип в този двубой. Главен арбитър на срещата ще бъде Никола Попов от София с помощници Николай Ангелов и Георги Георгиев. Допълнителният асистент съди пред двете врати са Радан Мирянов и Иван Кирилов. Това е съдийската бригада. Да пожелавам, разбира се, успех и на реферите в този двубой. Пожелавам всички зрители на TV7 пък да се насладат с това, което ще покажат Черноморец и ЦСКА. ЦСКА с само един нов футболист в стартовия състав. Това е Коидо Дивани, който заедно с Емил Гаргоров ще действа в атака за червените. На резервната скамейка обаче виждаме няколко нови попълнения. Там са Здравко Илиев, Стивън Съндей, Тони Силва, Борис Галчев и Иван Стоянов. 5 нови попълнения на резервната скамейка на ЦСКА. В Черноморец има малко повече промени в сравнение с есенния дял на първенството. Атаката на тима ще бъде водена от Готфред Пекое. Виждаме Славчо Шоколаров да излиза като титуляр също така. Симеон Райков ново попълнение, както и вратаря на Черноморец Младен Живкович. И цяло в Черноморец промениха двамата си вратари. Освен Младен Живкович, в тима бе привлечен и Стефано Кунчев, който пък е оставен на резервната скамейка. Стефано Кунчев дойде от Славия, също от Славия в Черноморец премина и Милен Василев. Томас Черни пък загуби своето титулярно място под рамката на червената врата за сметка на ето този човек, Райсен Боли. Стоян Колев е алтернатива на титулярния вратар на ЦСКА. Димитър Димитров в близък план обяви на една пресконференция, че му е все по-трудно да намира нови футболисти и да сглобява боеспособен състав. Да видим как ще се представи през 2014 година отбора на Черноморец. Всичко вече е готово за началото на матча. През първата част ЦСКА ще атакува надясно на вашите екрани, а Черноморец ще напада наляво. Джаксън Менди е наказан. Той пропуска този двубой заради натрупани жълти картони. Така Стойчо Младенов трябваше да прави някои преустройства в защита. Фопоред тръгва в първа атака за ЦСКА. Емил Гаргоров получи топката, но не бе точен в подаването си. Апостол Попов. Притеснен бе тук Апостол Попов и извърши нарушение. Тук може би трябва да бъде показан дори картон на Апостол Попов. Забави се Апостол Попов, фаулира футболиста на Черноморец Бургас Готфред Пекое. Ето още веднъж ситуацията. Изглежда обаче няма да видим картон в този момент за това нарушение. Апостол Попов, разбира се, Димитър Димитров е сериозно изнервен от тази ситуация. Веднага влезе в реплики с четвърти арбитър, който му е и съименник. Четвърти арбитър на среща е Димитър Димитров от Варна. В полза на Черноморец, но обсъждаме едно доста спорно положение, при което може да бъде показан жълт картон на Апостол Попов. Силен удар към вратата на Симеон Райков. Успя Райсен Боли да улови топката. Симеон Райков кара гол във вратата на ЦСКА с предния си тим Черно море Варна при победата на моряците през есента срещу ЦСКА с 2-1. Райков вече обаче е футболист на Черноморец Бургас. Даване към Емил Гаргоров. Добра изява в отбрана на Крум Стоянов, който бе отишъл в центъра на отбраната. Крум Стоянов ще действа като ляв краен бранител на Черноморец Бургас. Траянов. С дълго подаване в предни позиции. Неуспешно. Мартин Илиев игра стабилно в тази ситуация. Фопоре. Мартин Петров бе изпреварен. Черноморец тръгва в нападение. Подаване към Симеон Райков. Далеч отиде топката от Райков и напуска очертанията на терена в тъч. Матчът през първия полусезон между тези два отбора завърши с убедителна победа за тима на ЦСКА. Категоричен успех с 3-0 на Българска армия след голове на Валентин Илиев, Емил Гаргоров и Тодор Янчев. И тримата днес са на терена.
Не се получи тази атака на домакините и веднага тръгва на индивидуален рейд Немanja Милисавлевич. Грубо влизане в неговите крака пред погледа на Димитър Димитров. Славчо Шоколаров извърши фаула. Вижте колко опасно атакува Немanja Милисавлевич. Нарушение, което според мен заслужава жълт картон, но не бърза с официалните предупреждения Никола Попов. Венцислав Василев подновява играта, връща назад към Апостол Попов, а Димитър Димитров вече е вън от кожата си. Райсен Боли. Апостол Попов отново. Към Валентин Илиев. Разиграха двамата и Апостол Попов ще изнася. Василев. Добре са групирани в своята половина футболистите на Черноморец Бургас. Може би чухте анализа на Диан Петков в студиото ни преди матча. Той каза, че най-вероятно Черноморец няма да играе с чист нападател, но виждаме, че Готфред Бекуе би следвало да влезе в тази роля. По принцип той действа зад нападателя. Само тъч за армейците. Мартин Петров, лошо подаване. От контрата на Бургазли не се получи. Важна намеса на Тодор Янчев. Чико ще поднови играта с странично хвърляне. Търси Бекое. Много Чико. Василев. Кали с лека трудност овладя топката и връща за вратаря Райсен Боли. Въпреки, че днес е понеделник, работен ден, феновете на ЦСКА са изпълнили до краен предел трибуната, в която се намира гостуващата публика. Виждам дори, че има и фенове на армейците, които са в страни, в страничната трибуна. Така че доста добра посещаемост от страна на феновете на ЦСКА в този матч. Тъч в полза на домакините. Чочев овладя. Сега Райков. Грешка на Симеон Райков. Тодор Янчев търси Немanja Милисавлевич и успява да го намери. Сърбина сега подава към Гуидо Дивани. Добре бе застанал Траян Траянов и успя да избие тази топка. Чочев за ЦСКА към Гаргоров. Отново Чочев. Нарушение също Ивайло Чочев. Ивайло Чочев се превърна в твърд титуляр за ЦСКА през есенния полусезон и защитава мястото си с ставката 11 по най-добрия начин с добро представяне. Фаул, който ще бъде изпълнен от Емил Гаргоров. Всички високи футболисти на ЦСКА пред наказателното поле на Черноморец. Гаргоров, центриране на Гаргоров, попадна крака на футболист в синьо и бе изчистена. Анчо Траянов подава в центъра към Бекое. Бекое тръгва да играе между двама, елементарно. Опита да ги премине и в крайна сметка загуби. Боли. 6 минути, Черноморец ЦСКА 0-0. Венци Василев напред към Милисавлевич. На помощ се притече негов съотборник. Това е Чочев. Има обаче извършено нарушение. Лъчезар Балтанов бърза с извеждащо подаване. Не се получи, защото червената защита е добре групирана и Фопоре действаше внимателно. Фопоре, между прочим, е бивш футболист на Черноморец. Траян Траянов опита да бие за първа топка Емил Гаргоров. Не го направи, но отлично подсигуряване в отбраната на Черноморец. И веднага подаване към Симеон Райков, който предпочете бургаския отбор пред Локомотив София. Да видим как ще се впише в схемата на игра на Димитър Димитров. Тодор Янчев. Апостол Попов. Веднага го посреща Лъчезар Балтанов и Попов е принуден да върне към Райсен Боли. Дълъг пас на Боли. Безнадежна топка за Гуидо Дивани. Много очакват феновете на ЦСКА
Гуидо Дивани да бележи важните голове за червените, така че той трябва да оправдае тези надежди. Трябва да отбележим, че Гуидо Дивани все пак не бе първи избор в селекцията на Стойчо Младенов. Знаете за сагата с Венцислав Христов. Всичко личи, че Венци Христов няма да е футболист на ЦСКА, а най-вероятно ще продължи кариерата си в Украйна, в Металург Донецк. Така че ЦСКА не успя сериозно да се подсили точно на двете позиции, на които Стойчо Младенов искаше. Ляв краен бранител и централен нападател. Все пак бяха взети Гуидо Дивани като нападател и младия Ереро, който ще бъде някаква алтернатива на Жереми Фопоре в ляво на отбраната. Атака на ЦСКА, не се получи центрирането, все пак отново армейците овладяват. Гаргоров с едно докосване намери Ивайло Чочев, отново Гаргоров. После към Милисавлевич. Не бе добра топката за Немanja Милисавлевич и възможност за Черноморец. Дълъг пас, никакви проблеми за Райсън Були. Той бързо хвърля към Валю Илиев. Фопоре. Лошо подаване, прибърза левия бранител. Но и домакините не се умяха да овладеят. Отново Фопоре. Преса на Черноморец. Апостол Попов. Венцислав Василев е свободен. Влиза навътре. Се опитва да свие топката към Немanja Милисавлевич. Явно сърбина не разбра неговия замисъл. Късно стартира. Лъчезар Балтанов. Много важна е неговата роля в тима на Черноморец. Играе плътно пред четворката защитници. Сега хубаво подаване с външен фаул на Славчо Шоколаров. Райсън Були обаче внимава и с шпагат избива в тъч. Опасни са тези подавания зад гърба на отбраната. И хубавото за ЦСКА бе, че Райсън Були внимаваше. Ще видите повторението, колко интелигентно Славчо Шоколаров с външен фаул изведе свой съотборник, но Були го изпревари. От кръка на Ивайло Чочев. Нов тъч за Черноморец. Възможност за центриране, ниско по тревата. Ще бъде повторено упражнението от същата страна. Левия защитник Крум Стоянов се чуди към кого да хвърли. Бе на път да се измъкне в първия момент Симеон Райков. Оказва се, че срещу него има нарушение, извършено от Венцислав Василев. Спечели си по-добра позиция с тяло. Стигна пръв до топката преди Венци Василев, който в интерес на истината си помогна с ръце. Феновете на ЦСКА запалиха огън. Това се случва зад вратата на Райсън Були, който сега трябва да построи стена от двама души пред себе си. Позицията предразполага центриране. Да видим какво ще се случи в тази ситуация. Тодор Янчев и Немanja Милисавлевич на стената. Невероятна борба за позиция в наказателното поле на гостуващия отбор. Ето го изпълнението, заучено положение и топката много коварно, но щеше да влезе, може би, във вратата на Райсън Були, ако не бе неговата намеса. Ще видим от повторението, но за всеки случай вратаря изби топката в ъглов удар. Ето така. Можеше да бъде прехвърлен Райсън Були. Той обаче за пореден път показва, че е изключително внимателен. Корнер в полза на Черноморец Бургас. Добре изиграха заученото положение домакините преди секунди. Симеон Райков центрира в наказателното поле. Никакви проблеми за Райсън Були, който лови и подава веднага за Емил Гаргоров. Ето едни условия добри за контратака. Гаргоров продължава да бъде пас към Мартин Петров. Сега Петров опитва центриране. Топката обаче е дълга за Милисавлевич. Успя се пак сърбина да я задържи в игралното поле. Милисавлевич към Василев, който е фаулиран от Симеон Райков. Дига ръка Райков, признава, че е извършил нарушение в полза на ЦСКА. Ето безспорния фаул на Симеон Райков срещу Венцислав Василев. Мартин Петров е футболиста, който ще изпълни този свободен удар в полза на гостите.
много сериозно присъствие на футболисти в червен спортен екип в наказателното поле на Черноморец. Петров, центриране на Петров, добре подредена бургаската отбрана, успя да избие топката. Тодор Янчев към Петров е отправено това подаване. Петров бе изпреварен тук от Крум Стоянов. Тъч за ЦСК. Мартин Петров. Със сигурност привличането на Мартин Петров в ЦСК, привличането на Валери Божинов в Левски са неща, които вдигат реномето на българския футбол. Тодор Янчев сега овладява към Фопоре и тъч, който ще бъде в полза на Черноморец. Изпълнено е страничното хвърляне. Бързо обаче домакините загубиха притежанието на топката. Имаше докосване с ръка. Равностойни 14 минути от началото на срещата. Черноморец ЦСК все още 0-0, но сега червените ще имат възможност да центрират в наказателното поле. Повторението е прекрасно и видяхте как Франциско Гомес Чико докосна топката с ръка. Апостол Попов търси позиция. Центрирането е точно към него. Казва се обаче, че централният защитник е извършил фаул в атака. Траян Траянов. Емил Гаргоров го пресира. Траян Траянов е принуден да върне към Живкович. 24 годишния сръбски вратар на Черноморец. Имаше доста проблеми миналата година Димитър Димитров с грешки на своите вратари и веднага взе адекватни мерки. Нарушение на Валентин Илиев срещу Бекое. И сега възможност за контратака на ЦСК. Много бързо преляха от защита в атака. Гостите, какво ще се случи в тази ситуация? Бързо е затворен Мартин Петров. Иначе никак не бе лоша идеята му. Камерата не случайно следи Траян Траянов. Той застана близо до Мартин Петров. Не му позволи да извади топката в тази напечена за Черноморец ситуация. Ето тук. Емил Гаргоров беше попаднал между двойката централни защитници на Бургазли. Точно към него се опита да подаде Мартин Петров. Той сега ще изпълнява ъглови удар. Ето го центрирането му. Фалцово удар с глава. Прекалено слаб, за да затрудни Живкович. Четвърт час на стадиона в квартал Лазур. Град Бургас, Черноморец, ЦСК 0-0. В общи линии равностойни първи 15 минути. Атака сега за домакините. Чико продължава топката към Фонсека. Забави се тук с обработването на топката Ванчо Траянов и позволи тя да му бъде отнета. Мартин Петров. Бе добър и неговия пас към Тодор Янчев. Тук Крум Стоянов ще е по-бърз от Дивана. Чисти топката. Тъч. Или Саблевич. За Дивани. Не успя Дивани да овладее. И в крайна сметка нарушение на Апостол Попов срещу Готфред Бекое. Сигурен съм, че и Черноморец ЦСК ще играе за победа в този двубой. Една точка няма как да влиза в сметките и на Димитър Димитров и на Стойчо Младенов. Чико. Чико, след като Шоколаров задържа топката в първо. Траянов. Пехливанов. Сега в предни позиции Пехливанов успя да подаде за Бекое. Райков. Ролиране Симеон Райков от Венци Василев. Един от най-интересните двубои на терена ще бъде този между Симеон Райков и Венци Василев.
момента не можем да кажем, че има превес за Райков или Венци Василев. Интересно се очертава и битката между Апостол Попов и Пекое. Или Савлевич. Също него двама футболисти в синьо. И това ще бъде нарушение в полза на ЦСКА. Не е съгласен с решението на съдията на Крум Стоянов. Това няма никакво значение. Виждате тук как закачи Милисавлевич. Валентин Илиев към Милисавлевич. Той най-вероятно ще играе 1-1. Не, предпочете центриране, боксира Живкович. Не е особено убедително обаче и се наложи топката да бъде чистена в ъглов удар. Отново положението, ето го това центриране. Имаше късмет Живкович, че в тази зона, в която боксира топката, негов съотборник, в случая Франциско Гомес Чико, изчисти. И отново Мартин Петров. Ето го неговото центриране. Нищо сериозно за защитата в синьо. Атаката на ЦСКА обаче не е приключила. Чак сега се справиха с дружни усилия футболистите на Димитър Димитров и дори имат възможност да контратакуват, ако естествено изнесат както трябва топката. Правят го до момента. О, прекрасен рейд на Фонсека и в последния момент Апостол Попов го спира. Много чисто, с шпагат. Райков. Назад към Крум Стоянов. Отново Симеон Райков. Добре комбинираха двамата. Отново Крум Стоянов. И пак самопожертвователна изява. Този път на Венцислав Василев. Кой е играл последен с топката. Всичко изглежда, че това ще е ъглов удар. Макар че повторението показа друго. За топката Симеон Райков. Късо изпълнение. Отново на близка града. Явно тези положения са добре заучени по време на подготвителния период. На два пъти играчите на Димитър Димитров изпълняват статични положения по този начин. О, каква грешка сега! Не се разбраха обаче Милисавлевич и Тодор Янчев. Янчев поиска топката на крак. Милисавлевич му я подаде от дълбочина и така отново играчите на Черноморец владеят в своята половина. Вече изтече и 20-та минута. 0-0 все още е резултата. Решението е на Чочев. Траянов. След началото на второто полувреме на сайта agruppa.news7.bg ще може да гласувате и за играч на този двубой. Все още не можем да кажем, че някой от 22-мата на терена се отличава. Но има прекалено много време до края на двубоя. Разбира се, не пропускате и старта на картицата от 19 часа и 30 минути. Атака за Черноморец Бургас. Сега центрирана топка и страхотно спасяване на Боли. Втори шанс и отново Боли е великолепен. Ето го най-добрият шанс в този двубой за откриване на резултата. Две страхотни спасявания на Райс Емболи. Фонсека е футболиста, който отправи втория удар. Ето тук центрирането. Двойното спасяване, което направи Райс Емболи. Ванчо Траянов. Тук чиста позиция. Трябваше просто по-добре да насочи топката към вратата и вижте. Това е пропуска на Фонсека. Единствено корнер за Черноморец Бургас. Симеон Райков. Центриране Болилови. С основна заслуга Райс Емболи ЦСКА да не губи в този момент в матча. Гъргоров. Василев се включва в атаката. Лошо си поведе дълго топката Венци Василев и сега ще получи жълт картон. Картон. Венцислав Василев. Това е също Славчо Шоколаров. Ето тук дълго си поведе топката. Изглежда нямаше голямо докосване в този момент. Затова бе претенцията на Василев. Ето го може би и
Кандидата номер 1 до момента за играч на матча в тези 22 минути. Райсън Були с това страхотно двойно спасяване в 21-та минута. Фонсека. Пас с външен фаул от Фонсека към Болтанов. Отново Були е на мястото си. Фонсека. Но той, Валентин Илиев, застана на пътя му и пресече топката. Смениха местата си Фонсека и Симеон Райков. Райков мина на десния фланг, Фонсека вече е в ляво. Мартин Петров до момента е добре пазен от Чико. Няма никакви възможности да пробива и да центрира. Райсън Були. Феновете на ЦСКА се забавляват, окуражават любимия си отбор. Фопоре. Хубаво двойно подаване, но топката е напуснала пределите на терена. Тъч за Черноморец. Това пък са феновете на бургаския отбор. Много изстрадаха те. Споменахме ви в началото на коментара, че Черноморец води люта битка за своето спасение. На 11-та позиция са футболистите на Димитър Димитров с скромния актив от едва 21 точки. Фопоре към Янчев. Бяха на път елементарно да загубят топката футболистите на ЦСКА. Направиха го. И контра на Черноморец. Добър опит да бъде обърнат фронта на атаката, но Фонсека не се умя да овладее. Стойчо Младенов прав край тъчлинията, също с непрестанни указания към своите футболисти. Венцислав Василев. Милисавлевич чукна топката с глава. В тази зона нямаше свободен негов съотборник и веднага подаване за Бекое. Той гардира чудесно, но Апостол Попов се справя. И пак Бекое. Много интересна е неговата история. Той е от многодетно семейство, има 4 братя, 3 сестри. Роден в Гана с френски паспорт, договора му с акулите за 2 години и половина. Нека обаче първо проследим атаката на ЦСКА, защото центрирането на Неманя Милисавлевич беше за Емил Гаргоров. Нищо не произлезе от червеното нападение. Доста брак в играта на ЦСКА, особено в офанзивен план, когато трябва да се изграждат атаките. Чико. И пак спорно подаване. Наложи се Валентин Илиев да прави шпагат. Футболист на Черноморец се превива на тревата край тъчлинията. Това е Бекое. Удобен момент да продължим с визитката на Бекое. Той е продукт на школата на Страсбург. Играе в втори отбор на Гингам, както и в Олимпиакос Никозия. Дойде в Черноморец със статут на свободен агент. Имаше немалко попадения през годините на Димитър Димитров Херо. Предстои да разберем дали Бекое ще бъде играч, който ще свърши работа на Черноморец. Той сега не е получил по-сериозна травма. Отвъд Бекое. Ще разчита Димитър Димитров на него. Видно е и от титулярното му място още в този първи пролетен двубой. Подобно на ЦСКА, Черноморец също направи селекция с свободни агенти. Финансовата криза не е тайна за никой и в двата отбора. Василев. Милисавлевич. Чочев. Назад към Валентин Илиев. Хубав кадър с Стойчо Младенов и Димитър Димитров. Един до друг, двамата наставници. Черноморец и ЦСКА.
Добре, Дивани гардира топката за Ивайло Чочев. След това Дивани намира Милисавлевич в наказателното поле. Не се стига до опасен удар. Доста лекичко прати топката Ивайло Чочев по посока вратата, пасана от Живкович. Чико, също него Мартин Петров. Чико успя да подаде топката за Балтанов. Сега Балтанов подава към Фонсека. Не успя Карлос Фонсека да задържи топката в игралното поле. Тъч за ЦСК. Тъч ще бъде за Черноморец Бургас. Ето ситуацията от преди малко. Никаква засада. Чочев и Дивани комбинираха. След това на Чочев бе прекалено слаб. Сериозно положение за гол. За момента без за Черноморец Бургас в 21-та минута. Двойно спасяване на Райсен Боли след ударите на Ванчо Траянов и Карлос Фонсека. За момента ЦСК, можем да кажем, за 29 минути не успява да създаде нещо много опасно пред вратата, пазена от Живкович. Апостол Попов действа добре в отбрана за ЦСК. Тъч в полза на гостите. Венцислав Василев към Емил Гаргоров. Добре се обърна. Мисличкият футболист беше дръпнат за фанелката от Симеон Райков, който побърза да му се извини. Отново Гаргоров. Налага му се да се връща малко по-назад. Играта на ЦСКА не върви. Мартин Петров. И той се поизнерви. Много компактно се предвижват по терена футболистите на Черноморец. Няма никакви пространства между отделните линии на празнини. Ето сега добра възможност за ЦСКА. Няма сигнал за нарушение. Поредица от грешни отигравания. И отново подаването не се получи. Мартин Петров може би ще остави на Фопоре да изпълни точно така. Жереми Фопоре назад. Апостол Попов. Венци Василев. Пробва с едно. Затрудни изключително много Неманя Милисавлевич, който положи неимоверни усилия да запази топката в игра. Не можа да го стори. Дали напусна топката с пълния си обем, не стана много ясно. Както и де, ситуацията е отминала. Много се накъса играта в последните минути. Нарушение след нарушение. Матчът се развива по вкуса на Черноморец. Точно такава е стратегията на Димитър Димитров. Добре групиран, подреден отбор. И ако може да се получи някоя опасна контратака, на два пъти се наложи Райсен Боли да се намесва. И ако някой от двата отбора трябва да съжалява повече, че не води в резултата, това несъмнено е тима на домакините. Много неприятен сблъсък се получи тук, да. Реакцията на Лъчезар Балтанов е, че няма да може да продължи матча по. Поне така ми се видя. Яни Пехливанов, извинете, футболиста. Но изглежда получи контузия Яни Пехливанов. В първи момент реакцията му бе, че няма как да продължи участието си в двубоя. Ето от едно единоборство как може да се стигне до такъв неприятен момент. В коляното е контузията на Яни Пехливанов. Ето тук, дано да няма нещо по-сериозно. Често сме виждали как след такива сблъсъци се стига до сериозни контузии.
Ще бъде прекъсната играта за малко. Изправя се на крака Яни Пехливанов, но накуцва. Няма да може да играе. Ще се наложи на Димитър Димитров да прави принудителна смяна. Ще се лиши от услугите на централния си защитник Яни Пехливанов. Нека видим какво ще направи Симеон Райков срещу него Апостол Попов. Райков намери начин да центрира, но прекалено неточно. Смяната се подготвя в отбора на Черноморец Бургас. Александър Дамчевски ще влезе в игра в следващите секунди. При следващото спиране на играта виждате притежанието на топката. Леко предимство за гостите от ЦСК. Най-сериозното голо положение обаче без за Черноморец Бургас. Домакините за момент с 10 души на терена. Въпреки това опитват атака в тясно. Остека също двама загуби топката. Фопоре. Илиев. Сега Черноморец бе с човек по-малко в отбрана. Все още с 10 души, но ЦСК не се възползва. Изглежда нарочно. Тук пък топката бе изритана в тъч, за да бъде извършена тази смяна. Ето го момента. Александър Дамчевски, 21 номер, за сметка на Яни Пехливанов. Тази смяна с нищо няма да промени тактическата постройка на игра на бургазли, защото Александър Дамчевски също е централен защитник. Той ще замени тежко контузения Яни Пехливанов. Вече го направи. Ще ви информираме какво е състоянието на Яни Пехливанов. Дано не става въпрос за скъсани връзки на коляното. Валентин Илиев. Фопоре. Отново Валентин Илиев. Чочев. И пак Валентин Илиев. Вижте колко добре покриват хората си футболистите на Черноморец. Неманя Милисавлевич захожда зад гърба му. Венци Василев. Милисавлевич предпочита да центрира топката. Има фал в атака. Това е решението на рефера Никола Попов. До момента матчът е коректен, няма много работа за Никола Попов. Игра с глава Траян Траянов. Изчисти тази топка. Имаше и сигнал за фаул в атака. По-малко от 10 минути до края на първото полувреме. Все още нулево равенство между Черноморец и ЦСК. Лошо вкара топката в игра на вратаря Живкович. Лъчезар Балтанов се пребори за високата топка. Симеон Райков обаче лесно я загуби. Тъч за ЦСК. Александър Данчевски, който замени Яни Пехливанов, също е нов футболист в състава на Димитър Димитров. Емил Гаргоров не можа да продължи към Тодор Янчев. И сега Апостол Попов на време излезе, за да бие за първа топка Бекое. Нарушение в средата на терена. Безкомпромисен Ванчо Траянов срещу Ивайло Чочев. Вижте какво прави Димитър Димитров. Мислете, може би това е нещото, което иска да каже на своите футболисти. Доста строго гледа и неговия колега Стойчо Младенов към своите футболисти. Те не се представят на нивото, което се очакваше. Гаргоров центриран в наказателното поле към Валентин Илиев. Той опита да намери Апостол Попов неуспешно. Сега важна намеса на Фопоре. Дивани отново търси Фопоре. Изчистане на топката. Василев. Попов. Неточен пас на Апостол Попов и тъч в полза на Черноморец Бургас.
Милисавлевич, Попов. Много футболисти на малък периметър. Василев ще заболи. Боли, почти сигурен участник на световното първенство по футбол тази година в Бразилия. Разбира се, за Боли ще бъде много важно представянето му с екипа на ЦСК. Да влезе в добра, оптимална форма за световните финали. Фаул срещу Емил Гъргоров. Няма много груби нарушения, но за сметка на това количеството фалове става доста сериозно. Така се накъсва играта. Прекалено много. Дивани. Петров. Тодор Янчев. Сечен бе опит да запасна Тодор Янчев. Валентин Илиев. И неговото подаване бе изключително неточно и тъч в полза на Черноморец Бургас. Много изолиран от играта изглежда Гуидо Дивани и малко топки стигат до него. Апостол Попов спринтира по фланга Неманя Милисавлевич. Попов развива атаката през центъра с подаване към Емил Гъргоров, който търси Мартин Петров. Меко центриране на Мартин Петров, точно към Неманя Милисавлевич. Внимаваше Крум Стоянов. Поколеба се дали да излезе Живкович и по-добре, че не го направи. По-добре естествено за домакините. Тодор Янчев връща напрежението пред наказателното поле на Черноморец. Траянов отнема чисто. Симеон Райков. Пенци Василев срещу него. Райков търси Бекое. Апостол Попов го охранява чудесно. Ето колко важно е, когато защитника стои близко, плътно до нападателя и не му дава възможност да го елиминира. Лъчезар Балтанов. Илиев остави Замболи, а Балтанов има някакви проблеми. Остава да лежи на тревата. Юношата на Левски. Със сигурност у него има по-специален заряд в тези матчове срещу ЦСК. Лошо беше застъпен на Лъчезар Балтанов от Емил Гъргоров. Болезнено е, но Лъчо Балтанов вече е на крака. Апостол Попов. По-малко от 5 минути до края на първото полувреме. Първа част, която няма да запомним с нещо впечатляващо. Сигурно действа тук Траян Траянов. Изчисти топката, без много да се замисли в корнер. Трябва да отбележим, че имаше двама футболисти на ЦСКА в близост до централния бранител на Черноморец Бургас. Мартин Петров с пореден опит за добро центриране. Петима в червено в наказателното поле. Центриране на Петров. Балтанов изчисти топката с глава и дори дава шанс за бърза контратака на Черноморец. Райков опитва пас с пета Симеон Райков. Неманя Милисавлевич разгада идеята на Райков. Чико. Фосека. До него е Фопоре. Действие на крайния бранител на ЦСКА. От това обаче Фопоре загуби топката и ето шанс за Черноморец Бургас. 5 на 4 в това нападение. Валентин Илиев се справи по най-добрия начин, спирайки тази атака. Чочев. Милисавлевич. Успяха бързо да организират действия в по-преден план футболиста на ЦСКА. Сега Милисавлевич е фаулиран от капитана Черноморец Ванчо Траянов. Най-вероятно отново ще видим центриране към наказателното поле на Черноморец. Мартин Петров прекоси в широчина целия терен, за да стигне до мястото, откъдето трябва да бъде изпълнен този фаул. Всички високи футболисти на ЦСКА отново.
пред и в наказателното поле на Черноморец. 43-та минута. Петров ще потърси комбинация с Гаргоров. Не реши да центрира топката в крайна сметка. Валентин Илиев, опит за интересен и много труден удар на Гуидо Дивани. Не си спря топката Гуидо Дивани. Нямаше възможност обаче да я натисне надолу. Василев. Фопоре. Петров тръгва по крилото. Фопоре се забави и подаде веднага към Мартин Петров. И сега ще трябва да бъде върната топката. Илиев. Гаргоров. Ето сега има повече пространство за Мартин Петров. Получава Петров. Центриране в наказателното поле. Избита топка остана Крум Стоянов. Корнер за ЦСКА. Много добре беше пласиран Крум Стоянов. Изчисти във ъглов удар. Мартин Петров ще го изпълнява. Засила се Мартин Петров. Центрира. Удар с глава в аут. При това развитие на матча футболистите на Стойчо Младенов би следвало да разчитат на точно такива положения. Апостол Попов, централният защитник, нанесе удара с глава. Добре се извиси във въздуха. Не успя да намери очертанията на вратата. И позицията му не беше от най-лесните. Живкович. Няма много работа за сръбския вратар на Черноморец. Бившият футболист на Смедерево. Симеон Райков. Успя да свали топката на тревата, но Апостол Попов му отнема. Тръгва напред. Попадна в една зона Апостол Попов, където е играл и друг път като десен бек. Така че не му е чужда. Там го завари ситуацията. А сега ще видим поредното центриране в пенала на Черноморец, след като Емил Гаргоров беше съборен на тревата. 2 минути е допълнителното време на първата част. Нарушението на Славчо Шоколаров, а той пък акостира на стадион Лазур от Любимец. Може би пропуснахме да ви кажем, че Манзуро и Бранимир Костадинов отпаднаха от групата на Черноморец, защото според Димитър Димитров те не са в добро физическо състояние, така че навярно в следващите матчове треньора на Черноморец ще разчита на тях. 30 секунди от допълнителните 2 минути вече изтекоха. Мартин Петров, центриране. Кратко разбъркване и нищо сериозно. Мартин Петров пак вади топката, малко наизуст. Траян Траянов спокойно с глава към Младен Живкович. Траянов. Школаров отново към Траянов. Поредица от грешни отигравания в центъра на терена. ЦСКА трябва да промени нещо през второто по време, ако иска да стигне до спечелване на 3 точки от този матч. Мисля, че пък за Черноморец среща се развиват добре. Те изчакват своя шанс за атака. Действат стабилно до момента в защита. Корнер за Черноморец. Последен шанс да видим гол през първото полувреме. Симеон Райков. Центриране на Райков. Над всички футболисти бе изпратена топката. Сега Гаргоров има трудност в наказателното поле на ЦСКА да изчисти. Принуда се върне дори на Райсън Були. И ето го последния съдийски сигнал за първото полувреме. Черноморец и ЦСКА не успяха да си отбележат гол и завършиха при нулево равенство. Разделяме се за малко в стадион Лазур, но бъдете сигурни, че през второто полувреме отново ще бъдем тук с интересния двубой.